Следващите мои гости много са пътували по света, не с цел благотворителност, а да участват в състезания по Кюокушин карате, трудно ми е да го произнеса. Имената им са много популярни и ще започна с Емил Костов. Това е човекът, благодарение на който България стана известна в света на Кюокушин. Това е първият българин, вторият европеец и третият неазиатец, така го нарича, спечелил световната титла в Япония през 2001 година. Единствения боец в карате Кюокушина, който печели финал на световно първенство в с нокаут в 51-та секунда. Ще спра до тук, останалите неща ще научим от него, за да продължа нататък. До него е Гергана Апостолова, световен шампион от Токио през 2010-та, трикратен европейски, 7 пъти шампион на Америка. И до нея Захари Дамянов, вице-световен шампион от Токио през 2009, двукратен европейски шампион и 3 пъти шампион на Америка. Това са моите следващи гости. Много респектиращо звучат всички тези титли. Така, затова се и затрудних да изрека спорта, с който се занимавате. Колко популярен е този спорт у нас, пък и във Варна, защо не? Емил, с вас да започнем. Наричат ви още сенсей и оттам да започнем. Какво значи това? Сенсей, това е учител в карате Кюокушин. Тези, които имат от трети дан до пети дан, включително, трети и четвърти дан, се наричат сенсей, а специално титлата сенсей се наричам учител. Колко е популярен в България? Аз мисля, че доста е популярен вече в България. Имаме утвърдени добри имена в карате Кюокушин и на световно ниво сме едни от челните места, поне за сега. Варненската школа. Варненската школа, спортен клуб Ичигеки Варна е също така на много добро ниво в България, а и в света, защото по това се говори титлите, които заявяваме спечелени в България на състезанията и извън България. Има и спечелени европейски титли, титли в Америка. Добре постижение на световни първенства. Гергана е дамата сред вас. Бързам да й задам въпроса. Всъщност и тя е световен шампион, и европейски, че и шампион на Америка. Гергана обаче, преди да пристъпи към този спорт, се е занимава с автомобилен спорт, автомобилизъм. Защо предпочетохте този спорт? Не, че и другия е типично женски, той е мъжки, има този... Не ми се вижда, че е много дамски спорт. Като цяло аз успоредно се занимавах с двата спорта. А и двата спорта. Да, но предимно в национален план се занимавах с карате, а с автомобилизъм се занимавах в международен мащаб. Така че, знаете, автомобилизма е изключително скъп спорт. Така че имаше момент, в който тогава трябваше да избирам или да оставам в Германия, или да се върна в България. Аз предпочетах второто и продължих на международни първенства по карате. По карате. Добре, води се спор и той е вечен. Доколко това е спорт или е бойно изкуство? Какво би казал Захари? Или философия, или пък може би всичко в едно? Мисля, че карате по принцип повече е начин на живот. Не е спорт само. И философия, начин на живот, човекът може да почне от малко възраст и да продължава да отнира цял живот. Не е казвам, че трябва да бъде само състезател. Какво възпитава в характера на човека този спорт? Характера на човека този спорт възпитава основни неща. Дисциплина, воля, да не се предаваш. И много други добродетели. Човек се изгражда в карате смирен и търплив. Каква възраст трябва да се започне? Кога едно дете, един млад човек е озрял да се занимава с карате? Но значи в нашия клуб имаме много малки деца. 4 години и половина, 5 започва да тренат в залата. И естествено, хубавото е на карате, че няма възраст, която да е предел. В смисъл може да тренеш и на 40, и на 50, и на 60 години, стига да ти позволява тялото и да има желание. Това е хубавото на истинското бойно изкуство. А предполагам, че малките едва ли осъзнават, повече го приемат като игра, като начало, докато стигнат във възраст, която могат да осмислят нещата. В началото децата наистина го приемат като игра. Вече
10-11-12 годишните са осъзнати лица и тогава вече започват наистина да знаят горе-долу какво правят в залата. Добре, говорим за младите. Нека да им дадем думата, не само ние да говорим за тях. Една кратка анкета, в която се опитахме да научим защо те са пристъпили към този спорт и как ги изгражда той. Да чуем и ще продължим с разговор. Аз започнах да тренирам карате, когато един приятел на баща ми му каза, че тук се тренира. И дойдох да гледам тренировките, хареса ми и веднага започнах да тренирам. Този спорт ме учи на дисциплина, на старание, на скромност. Дава ми сила. Зная, че сенсей Емил Костов е станал световен шампион. Тати ме записа на карате и на мен ми хареса спорта. Карателто учена на сила, на дисциплина. Записах се да тренирам карате при сенсей Емил Костов. Тренираме сенпай Киру. Най-любимият ми удар е Оширо Маваши. Моят сенпай е сенпай за Киру. Той ни учи на дисциплина, ред. Доволен съм, че тренирам карате, защото получавам много купи и ще ставам сенсей. Емил Костов ме е научи да бъда много, много старателен и да бъда дисциплиниран и да слушам. Записах се да тренирам карате при сенсей Емил Костов. Защо при него? Защото е световен шампион. Е ходил в Япония, се е състезавал и е много добър. Избрах този спорт, защото ни учи на дисциплина, дава ни повече сила. Много бяха приятни отговорите. На част от тях забавлявахме се. Всъщност, заразителен е примера на Емил. Той е първият българин, защитил четвърти дан в Япония. Изобщо личният пример, колко е важен в спорта, Емиля? Според мен най-важният е личният пример, тъй като за да можеш да мотивираш ни хора, първо трябва да ми го покажеш, да го видят от самия теб, по време на тренировките, когато имаш възможност да тренираш. И затова личният пример е много важен. И затова е хубаво, колкото се може повече един треньор да показва, да обяснява и да дава примери със самия себе си. А тренировките трябва да са всекидневни или може човек така да си дава някаква почивка, задължително в зала, сред природата? Дайте малко подробности от кухнята, въпреки че ние поне за сега не тренираме карате. Може да ни запалите. Карате първо е будо, будо спорт. Тоест, може да го използваш за цял живот. Спортът е една дисциплина, начин на живот и другото нещо, което е в карате, което е хубаво. Специално за мен е хубаво да се тренира абсолютно всеки ден. Има различни много неща, които могат да се тренират. Различни неща, ката, кихон, комите, работа по двойки. И ако обичаш карате, може да го тренираш винаги постоянно. И не е необходимо да бъдеш в зала, може да се го тренираш в къщи. Но вече това е въпрос на саморазбиране. И ако по този начин човек разсъждава, той ще навлиза много бързо в карате. А повечето хора естествено тренират в залите, където им е по-удобно. Но това е нормално, защото те идват за удоволствие и за хобби. Но човек, който... При състезателите е различно обаче. При състезателите е различно, естествено. Човек, който вече е състезател, там работата е наистина сериозна. Трябва да тренат в разум един, трябва да има добра материална база и абсолютно всичко за един спортист. А човек, който е съотдал на това нещо за цял живот, него не го интересува дали ще е в зала, дали ще е на някое място извън залата и така нататък. При дамите особено важен е и хранителния режим. Гергана, има ли специален хранителен режим, когато се тренира този спорт? Лично аз никога не съм спазвала такъв, но и при мъжете има. Зависи в каква категория или отиват на състезание, което е на категории. Но като цяло, общо взето, ние се знаем възможностите, имаме треньор, така че достатъчно е да слушаме него за това какъв състезателен режим да спазваме. Така че
Мисля, че не е толкова от голямо значение дали сме дами или дали сме от противниковата половинка. Предстои 28 април е състезанието в Токио. Чувствате ли се подготвени, кога така разбирате, че отивате към поредна шампионска титла? Има ли понякога това усещане или просто когато човек види съперника там, разбира? Интересно е. Световното първенство е в Токио на 27-28 април. След няколко дни. 27 април е световното първенство по ката, където ще участва Гергана. Тя е световен шампион от 2010 година. И ще се опитаме да защити отново своята титла, да стане отново световен шампион, въпреки че е много трудно, тъй като конкуренцията е сложна и тежка от страна на Япония и Русия. А на 28 април е световното първенство на категории и там ще участва Захари. Благодаря на това, че спечели квота. На миналото световно първенство на без категории той стана пети и това му даваше правото сега след 4 години, след 2 години да участва на това първенство. Неговите конкуренти, разбира се, също са на много високо ниво. Лош брой състезатели в неговата категория са 16. Полуфинала му живото здраве костигнал там ще бъде с японец, който е доста добър създател. И те имат намерението естествено да спечелят титлата. Но пък от наша страна ще се постараем не да я спечелим. Аз лично съм обнадежден и смятам, че може да спечелим и в ката, и в кумите, естествено, ако имаме шанса. Как гледат създателите на това, на този спорт, каквито са японците, на хората, европейци, тези, които успяват и стигат до шампионската титла? Създателят Сосай Масутоа Цуяма, за съжаление, е починал 1994 година, но тези, които са негови последователи, са негови ученици. Аз съм много щастлив, че са млади хора, са в момента неговите последователи, защото успяват да правят различни турнири за всички различни възрастови групи. Например, преди световното първенство беше само на без категории, сега вече го направиха и на категории. И така повече създатели имат шанса да станат световни шампиони, както с шанса имал и аз. И по-леки също имат шанса да станат световни шампиони. Правят състезания за ветерани, за юноши и за ката също, което преди по-малко се е правило. Но сега в момента е по-разчупено и благодарение на това нещо карате е по-разпространено и повече хора тренират и се състезават. Какво настроение, остават ни още малко минутки до края на разговора, с какво настроение заминават състезателите за Токио и по-изискващ ли става треньора, колкото повече наближава това състезание Гергана? Някак си усещат ли се така на плещите по-голяма отговорност, отивате към втора титла? Пожелай Боже и двамата да постигнем мечтания успех, но като цяло предполагаме с Захария така, винаги има една предстартова треска, както се нарича, трябва да изпитваме този вид притеснение, защото нужна ни е съответната доза адреналин. Естествено, не трябва да подценяваме нито един от съперниците, без значение колко е конкурентен той. И същевременно ни трябва и да се успокояваме, примерно да си кажем, о, аз съм много добре подготвен, защото това също е подвеждащо. А напротив, да си имаме резерв. Нашия треньор винаги ни е учил на по да сме скромни, по да сме смирени, така че да излезем с вяра и увереност и дай Боже да постигнем това, за което сме тренирали. Захари, разбирам колко трудно ще бъде, за да се стигне до финал, но вярвате ли, че ще стигнете до този финал? Ами, вярвам с тази, като всеки път, като всеки ден като тренирам с тази мисъл да стана шампион, не да отида просто да играя. Еми да стана шампион, да отида в нова. Кои са по-така опасните съперници, японците или руснаците? Защото казвате, че там е конкуренцията по-сериозната. Или не можем... За мен е всеки представител, който излезе на създанието, всеки конкурент е опасен. Но най-добрите, разбира се, са японци и руснаци. Но Захари и двамата ги е побеждавал. Така че аз лично имам надежда, че може да спечели, така че да се надяваме, че всичко ще бъде по план.
Добре, пожелаваме ви успех, нови шампионски титли и ви чакаме тук с тях в студиото. От сърце ви го желая още веднъж. Благодаря, че дойдохте днес при нас. Така завършваме, уважаеми зрители. България днес от Варна. Утре колегите от Руси ще бъдат с вас. Бъдете здрави, довиждане!